Купуването и продаването на гласове е престъпление. Имам удоволствието да ви представя нашата листа, докато чакаме нашите гости. Кемал Кейбаше. Ширин Балганлы. Хюсеин Дурасов. Хасан Алиев. Джахид Кобак. Семел Хюсеинова. Иван Димитров. Мъстън Мортазов. Анка Сивева. Олян Мусараков. Хасан Мехмедов. Шукрин Шукриев. Кабил Мустафов. И водач на листата Владимир Мартинов. Я знаю, что я не знаю. Ладно, я раз раз видел. И что, хуй надо, я да бъдат обсипани с рози. Нека онези, които посягат на нашето кандило, Бог да запали техните кандила. Биздереташата на Рагюлин и Сарол Сунана, Чирайма Кастеден Хак Яндърсън Чирайна. Своите стихове Юнус Емре отправя призив да се обича човека. Толерантността, нравственото усъвършенстване на личността, независимо от неговата религия и неговата народност. И отправя това послание към всички хора на света. Без разлика от вяра и народност. Стремежа към вършенето на добри дела е и към последователите на неговия път. Уважаеми гости, скъпи съграждани и приятели, днес имам честа да ви кажа добре дошли на митинг на Движение за права и свободи, организиран по повод закриването на предизборната кампания на ДПС в село Ябланово, община Котел. На 27 октомври 2019 година ще се проведат важни избори за местната власт в Република България. Избраните с номер 55 от интегралната бюлетина общински съветници и кметова на кметство от Движение за права и свободи ще бъдат нашия глас в общинския съвет Котел и в населените места, в които имаме издигнати кметове на кметства. Този глас ще бъде толкова по-силен, колкото по-силна е подкрепата, която ще им дадем на 27 октомври 2019. Движението за права и свободи се превърна в общонационална партия. Важен фактор и гарант за демокрацията в страната. Значим фактор в политическия живот на България и живописната община. Ние всички тук живущи сме независими, смели, дружелюбни, благодарни, ентусиазирани и активни. Всеки от нас има огнената сила. Въпросът е да се научим да използваме отговорно, за да запазим Котел и Котленския край, където земята, въздуха и хората не униват, не падат духом и се борят до край за по-добър живот за нас и нашите деца. В житейския си път всеки един от нас се изправя пред различни избори. Много от тях предопределят единствено собствената ни съдба, но има и други, които променят не само нашия живот, но и този на останалите. Това е така, защото ДПС се създаде, зачитайки и отстоявайки демократичните ценности. Благодарение на нашата безусловна ориентация към либералната ценностна система, в България работи уникален модел на толерантността. Ние не възприемаме етническия модел като неподвижен продукт, а като феномен в развитие. Ето
защо е изключително важно да осъзнаем своята отговорност и да упражним своето неприкосновено право на избор. Най-важното е да имаме мнение и да го изразим, да имаме позиция и да я защитим. Апатията, гледането отстрани, не е проява на сила. Не е избор, не е решение на наболелите промени и отправна точка за бъдещето. Когато пасивно гледаме отстрани и само като наблюдатели броим колко грешки са допуснати и колко възможности са пропилени, ние сами се лишаваме от правото на глас. Вече 30 години движението неизменно е фактор в политическия живот на България и работи непрестанно за подобряване живота на хората и в малките населени места. Когато доброто е в нас, то никога не може да бъде победено или променено. Ние, избирателите на Движението за права и свободи, ще докажем успеха си с онази сила и аплановска мощ, поверено в ръцете на избирателя с номер 55. Това е нашата обща победа! Затова на 27 октомври нека всички заедно, без да се делим и разъединяваме, да подкрепим и отбележим номер 55 в бюлетините ДПС и да направим най-правилния избор. Където видите 55, зачерквайте! Дами и господа, имам удоволствието и честа да ви представим и нашите гости. Янко Янков, заместник-председател на ДПС. Областен председател на ДПС в област Сливен. Владимир Мартинов, общински председател на ДПС община Котел. И нашия кандидат за кмет, господин Исмет Идрис. Кандидат кметови, кметски наместници, кандидат общински съветници от нашата община и съседни общини и други представители на представителните и непредставителни организации. Сега давам думата на господин Янко Янков, зам.председател на ДПС. Или нека първо чуем нашия кандидат, господин Исмет Идрис. Уважаеми дами и господа, уважаеми господин Янков, уважаеми господин Мустафов, уважаеми господин Мартинов, общински председател, скъпи дами и господа, скъпи ябъловци! Преди 9 години бях избран за местен председател на местната организация в Ябланово. Два мандата бях общински съветник. За 9 години винаги съм работил за вас, а никога за моите интереси. И ще работя за вас и за вашите интереси. Извинявам се, малко кашлям. Уважаеми дами и господа, аз съм си същия Исмет. След 9 години и след 4 години, ако бъда избран кмет, ще бъда същия. Знаете ли, честен съм, откровен. Никога не съм лъгал някой или пък да съм подвел някой. Винаги съм работил за една кауза и каузата беше ДПС. Вече от 9 години два пъти заставах за различни кандидати. Имаме един успешен мандат с Джамал Чобан и един неуспешен мандат с Емине Омбашев. Винаги се стремяхме да спечелим изборите, но за жалост по някой път и не можем да спечелим. Настъпи момента след 9 години и аз да кажа, и аз съм на политическата сцена и аз да ви бъда ваш кандидат. Вече крайно време е и да бъда. Сега аз знам, че всеки от вас чака какво ще излезе от устата на кандидатите за кметове. Аз искам да ви обещая неща, които
мога да свърша, не искам да обещавам неща, които не мога да свърша. Казва ли централната власт било ГЕРБ, общината е било ГЕРБ, Ябланово, ако бъде и ДПС, нямало да има нищо. Нима 4 години централната власт беше ГЕРБ, общината беше ГЕРБ и Ябланово беше ГЕРБ, кмета, какво се случиха? За 4 години имаме за Ябланово отпуснати 110 000 лева. Затова ще ви кажа какви намерения имам аз, какво мисля за селото. Първо искам да ви кажа, че крайно време пазаров Ябланово да се остане за Ябланово, нали така? Имам идея сметоразделно събиране, ако направим Ябланово, 1300 къщи има. Около 30 хранителни магазина. Ние всяка година плащаме 250 000 лева община Омуртаг, а пък от това можем да спечелим пари. Ако направим сметоразделно събиране, защото майки знаят в Германия каква е. И другия проблем е, знаете, че имаме 60 км пътища. Много спешно ни трябва един багер и един камион за Ябланово. Знаете още, имаме кални пътища. Никой не поглежда крайните улици, всеки центъра. Ако бъда избран за кмет, първо ще наблегна крайните улици. Знаете, особено Горна махала, където правим Хедърлеза, е в трагично състояние. Ще започна първо от там. Знаете, че селото е много голямо. Имаме голям проблем с линейка. Ще направя всичко възможно в Ябланово да има и линейка. Дали от Турция дарение, дали от тук. Община Котел три линейки има. Защо да не е и в Ябланово да има една линейка? Другия проблем е, на нас ни трябва и една погребална кола. Тук преди няколко дена говорих с ходжата, той ми обясни някои неща. Валяло голям дъжд, с 5 човека карат спокойния. Пътища ни са кални и му помоли. На всяка цена една погребална кола трябва да има Ябланово. Нали така? Аз един месец може би да остана без заплата, но ще купя една погребална кола. Ласка ли ще е, какво ли ще е, затворена. Имаме наистина огромни проблеми в селото. Знаете, че въпреки водопровода е управен външния водопровод, но селото е вече голямо, 1300 къщи има. Всеки почна баня, туалетна, имаме недостиг на вода. Имаме два източници на вода. Аз с вас заедно, с вас искам тия два източника да ги прибавим към водопровода. Знаете, че огромен е проблема с водата. Последно време тия дни, защото няма дъждове, а нашия водопровод зависим от дъждовете. Има много неща, които можем да направим заедно, ако сме единни, ако работим заедно с вас за селото, можем да постигнем много успехи. От мен не искам да ви отекчавам. Готов съм денонощно да работя за вашите интереси. Вратата ми ще бъде денонощно отворена за вас, дори и вечер.
ще работя денонощно за вас. Ако 4 години аз не свърша нещо, след 4 години ме изритайте. Но аз ви обещавам, че ще направя всичко възможно след 4 години да се намерят кандидати срещу мен. Това ви обещавам. На моите опоненти им пожелавам успех. На 27-ми за коя партия ще гласувате? Бъдете живи и здрави! След сериозната заявка, която направи господин Исмет Идрес за успешен мандат, сега е ред да чуем и господин Владимир Мартинов, председател на Общински съвет на ДПС Котел. Добър вечер на всички присъстващи. Мои братя, сестри, роднини, приятели и много близки. Да ви кажа в началото така малко ми неудобно и неприятно да работя в такава атмосфера. Тук свети, при вас не свети. Да ви кажа честно, ако бях знаел, че не работят крушките, чакам да купим 4-5 крушки или свещи ще се докараме от котел. В един полицейски арест е по-светло, разберете го това нещо. За 4 години 4 крушки няма да ходят. За съжаление, по-точната линия така работи. Дами и господа, аз като водач на листа, естествено, ще подкрепя моите последователи, но за разлика от опонентите, дали отборът е добър, само времето ще покаже. Но ви гарантирам, ако ние сме 12 съветника, в края на мандата ще излезем 12 съветника. Разберете го това. Вчера изслушах много добре доклада на господин кмета и така имам една забележка към този доклад. Да ви кажа, голяма част проектите, които са успешни за нашата община, те са гласувани и подкрепени от нас. Защото те в един момент съветниците на ГЕРБ бяха 9 човека. Благодарение на нашите гласове и на гласовете от БСП, Иво някъде го видях, Исмаил, ние подкрепяхме всичко, което е добро за общината, за Ябланово и всичко, което това се направи. Значи това е подкрепено и съгласувано с нас. Ние за всичко добро, което се е случило в тази община, сме го подкрепили. Във връзка с изказванията, че централната власт, като е на ГЕРБ и общината трябва да бъде на ГЕРБ и кметството трябва да бъде на ГЕРБ, искам да кажа следното. Погледнете околните общини. Нима те са на ГЕРБ. Община Омуртаг, община Върбица, община Сунгурларе. Но работят много добре. Тук ви призовавам да изберете работещия човек. Човека, който дава всичко от себе си и ще даде за това село. Аз от всичките кандидати, така като ги подредя, единственият такъв човек виждам само Исмет. Разберете го това. А когато изберете работещ човек, нещата ще се случат. Независимо къде е централна, къде е местна база, не се знае след година и половина, какво ще стане, примерно, или след година. Затова заложете на сигурно. Изберете си работещия човек. Ябланово да си повърнем. ДПС на Ябланово най-много му отива ДПС, разберете. Всичко възможно сме гласували, правили и пак ще правим за Ябланово. В ДПС властта идва от вас. Към нас и се връща в реален продукт при вас. Затова сме общински съветници там.
От Ябланово си ги познавате, винаги имате достъп до тях, до мен може да се свържете. Така че, ако нещо трябва да се прави за Ябланово, то ще става с общинските съветници. А ни когато направим мнозинство, разберете, че това, което поискаме, ще се случва, защото ние ще си го гласуваме. Ние ще си го вкарваме, ние ще си го гласуваме. И тогава ще има реални резултати за Ябланово, или както казват, видими резултати. Защото за сега са като невидими резултати. Другото, което искам да ви кажа. Вижте, не знам как да го кажа, обаче няма друга партия, която да подхожда толкова много на Ябланово. Всички по кръв сме ДПС, разберете го. Кръвната група на всички ни ДПС тук. Затова да не се разделяме, време е да се обединим, да покажем, че сме силни, да покажем, че можем. И на 27-ми, където видим 55, да зачеркнем. Благодаря ви много. После на въпросите ще отговорим. Благодаря ви. Давам думата на Мустафа Мустафов, областен председател на ДПС в област Сливен. Благодаря. Уважаеми господин Янков, уважаеми господин общински председател, уважаеми кандидати, тук гледам доста кандидати, има и кметове, и съветници. Както каза преди малко нашата водеща, ако не заменят с камъни, ние ще отръщаме с рози. Затова ние срещу нашите опоненти нищо няма да говорим, ще говорим какво можем да направим ние. На 27-ми, както всички знаем вече, са изборите за местно самоуправление. Най-важният орган в местното самоуправление е Общинския съвет, не е кмета. Защото Общинския съвет взема решенията, а кмета ги изпълнява. Затова, че ви призовавам всички, имаме си много добра листа с млади способни хора, гласувайте за номер 55 за листата на ДПС. Ако имаме мнозинство в Общинския съвет, аз ви уверявам, че нашите села ще бъдат много по-добре управлявани. За Исмет какво мога да кажа? Той е много емоционален, вие видяхте преди малко, но Исмет е много трудолюбив. И аз съм сигурен, бъдете и вие сигурни, че той е човек наистина много милее за Ябланово и ще работи ден и нощ, както каза той. Ден и нощ, под вечер ще се отворят и вратите. Няма да бъда многословен. Както казахме на 27-ми с номер 55, както каза и Владо, на Ябланово му приляга да е ДПС. Защото, както каза и той, вижте околните села, околните градове, околните общини, някак си не върви Ябланово да е на ГЕРБ или на някой друг. Благодаря ви. Желая ви успех. И сега давам думата на господин Янко Янков, зам.-председател на ДПС. Благодаря, госпожо. Уважаеми господин областен, господин общински председател, уважаеми господин кмете на Ябланово, уважаеми дами и господа кметове на населени места, които предстои да станете общински съветници, скъпи братя и сестри, жители и гости на Ябланово. Аз тук си идвам вече като в мое родно място. За мен Ябланово, аз го обичам толкова много, колкото, не знам, за мен това е изключително важно място. 13 години в парламента, благодарение и на вас. Като гледам сега, уважаеми дами и господа,
колко плакати има в центъра на Ябланово, че тук има повече отколкото в София. Значи явно наистина Ябланово е много важно място. Всеки иска тук да се представи. И разбира се, начина по който ще се представи всеки е важен за вас, защото този начин не е само преди изборите, но дейността след изборите се превръща в начин на живот. А това, което виждаме с очите си, дами и господа, като начин на живот, на мен лично, като баща, дядо, не ми харесва. Никак. Това читалище от много години казвам, дайте, това зависи от местния кмет, зависи и от общината, настоятелството на читалището. Можеше да го направим съвсем друг вид да има. Малко усилия трябва. Много слушал съм по тия предизборни срещи. Но господин Яков, какво направи ДПС за нас? Да, наистина, това, което е направено, е недостатъчно. Но вие знаете какво направиме за водоснабдяването, детската градина, училището. Това, което се случва и сега по някои по пътищата тича Ябланово, е наше. Това е лично мое дело в много случаи. Само че не стигна време да го реализираме. За джамията. Дами и господа, тия избори са изключително важни. И аз съм напълно съгласен с това, което каза нашия областен председател. Тук тия предизборни срещи не трябва да ги превръщаме в място, където да се плюем и ние други като партии. Защото в Библията има един такъв израз. Всички се грешиха и вкупом непотребни станаха. Това се започва да се отнася за българската политика и за голямо съжаление и за българската държава. Берлин има около 2500 в Германия, жители на Ябланово. Някои от тях нямат намерение да се връщат. Вече децата учат там, възпитават се там. Това ли искаме ние, като бащи, майки, баби, дядовци? Много е важно и съществено да се работи с доброто. Много хора ни обвиняват, че ние в парламента устна опозиция, пък подкрепяме ГЕРБ. В много случаи, дами и господа, смисълът на политиката е да дава резултати. Ние подкрепяме само това, което е полезно за вас. Което за нашите общини, за хората, които ни подкрепят, ще им донесе добро. И вижте, където традиционно са общини на ДПС, тръгнете из България и ще видите, всичко е доста различно. ДПС-то кара Шишеджам, Търговище, което дава работа на много хора. Аз лично в момента се занимавам с много сериозни възможности за други инвестиции от Турция в България. Коч Холдинг е основният елемент в тая програма. И много сериозно работя в тая посока. И ще искаме тук наблизо, евентуално, пак той район. Само че по линия на терен да се направи много голяма инвестиция. И на други места, навсякъде, в Котел има такива възможности. Ние трябва да осигурим работа на младите хора. Не само храна от социалните служби и човека да ходи и да се чувства неудобно, като я носи от там, откъдето я взема до вкъщи. Това не е работа. За младите хора има много неща, които трябва да направим. За здравеопазването, аз искам специално да благодаря на, мисля, че доктор Димитров беше. Тук работи в Ябланово. Изключително е натоварен. Ще търсим допълнителни възможности за медицинско обслужване.
Това ме го поставих като задача в малко село. Линейка задължително ще направите. Ще купим, ако трябва, ние лично ще съберем пари. Но здравеопазването в Ябланово трябва да е на високо ниво. Дами и господа, на Исмет съм му казал специално. Той ще стане кмет. Но като станеш кмет, господин Идрис, забравяш всички предизборни разправи и противоречия, ставаш кмет на всички. На цялото село. Не те интересува бай Хасан, баба Еше, за кой е гласувал. Има ли проблем, ти трябва да го решиш. Тя другия път ще гласува за теб или той. Това задължително е много важно, защото Всевишния награждава тия, които във всичките си възможни дейности използват човешката любов. Любовта между хората, към човека, страда ли човека, помогни му. Не те интересува, че бил гербаджия или едикъв си, или едикъв си. Това е много важно. Ние този принцип го приложихме в Сливен политиката и имаме и сериозен ръст там. Очакваме сега. Имахме началото един общински съветник. Сега имаме двама, а очакваме в момента да имаме четирима общински съветници. И ще го направим. Дами и господа, именно ДПС е единствената партия в България, която бележи ръст в парламента, в политиката, защото залага на всички уния ценности, които Всевишния е пратил човека на земята да ги прилага. Взаимното уважение, любовта, вниманието. Няма, човек не може да избира къде да се роди или какъв да се роди. Но после, като се роди, човек може да избира какъв да бъде. И основното, което Господ е дал на човека, дами и господа, е възможността да избира. Ако избираш лошото, те чака лошо. Ако избираш доброто, те чака добро. Затова, аз много пъти съм го казвал, няма човек в България, който да каже, че ДПС е навредило с нещо, че е направило нещо лошо. Е, въпреки всичко, срещу нас в момента си върви с лошо, много случаи. Но това лошо ще се върне срещу тия, които го правят. Запомнете го това и ще видите. Не може по този начин да се прави политика. България има бъдеще добро, демократично, евроатлантическо, със силно ДПС. Това трябва да е ясно. Аз ви го казвам като човек, който се занимава с националната сигурност, който знае за проблемите по света, в Европа, навсякъде в екипи виждате за какво става въпрос. От тази гледна точка, дами и господа, ние смятаме, че на тия избори ДПС трябва да покаже потенциал, който ще ни даде възможност силно да влезем и в централната власт. ДПС в много общини, включително и в областни центрове, ще направи сериозен ръст, ще видите. И може да имаме и доста нови кметове на общини в областните градове. Искам, използвам случая по поръчение на доктор Ахмед Доган, да ви благодаря за всичко, което правите за ДПС. Да ви поздравя. И да ви кажа, че Ябланово е знак. Знак за цяла България. Нека да покажем, че този знак дава силата на доброто, но това, което ще направи децата и внуците ни щастливи. Специално да ви поздравя от името на нашия председател Мустафа Карадая, на цялото ръководство на партията. Помолим за извинение. Кмета на Върбица трябваше да бъде тук, съвпада нашето мероприятие с негово мероприятие, но някой ден ще дойдем с него, защото Върбица е една от най-добрите общини на България.
И там се работи много качествено. Населението се увеличава, бизнеса, ние много му помагаме. И там смятам, че ние трябва да вземаме пример. Каква е нашата цел в момента, дами и господа? Ние искаме да се върнем силата в община Кота. Някои казват, защо не издигнахте кмет на община? Ние имаме на евроизборите 800 гласа. С този потенциал няма, ние не искаме да създаваме предварителна конфронтация. Ние искаме да направим скок на ДПС в присъствието в местната власт чрез Общинския съвет. Общинския съвет определя общината, управлява. Кмета изпълнява неговите решения. Общинския съвет разпределя парите, определя проектите и така нататък. Трябва да ви кажа, аз съм убеден, че ние ще се представим добро. Добре, нашия общински председател Алдемир ще стане председател на Общинския съвет на община Котел. Ако ние, това е нашата амбиция за община Котел, да направим 11 или 12 общински съветници. Имаме го този потенциал. На практика тогава всичко ще зависи от тази група съветница на ДПС. За Ябланово вече каза и Свет. Много пъти сме разговаряли, обещавали стадион, спортна зала, улиците, водоснабдяването, канализация има проблеми, крайните улици. Вижте, тук общинските съветници ще имат приемна, кмета приемна. Наистина, и аз съм наясно, ако ние не вземем сериозни мерки за всичко, от което Ябланово има нужда, излагацията ще бъде голяма. А ние няма да го допуснем. Това е, може би, най-важният момент, за да може партията, която представлява, да покаже какво може и да заслужи, защото след тия избори, дами и господа, ще има парламентарни избори. Вие ще имате възможност, ако това, което сте инвестирали, не ви започне да дава плодове, да си го върнете на парламентарните избори. Но ние няма да допустим да се изложим пред вас. Знаете, можем и ще направим всичко възможно да ви докажем. Да сте живи и здрави. Още веднъж благодарност за всичко, което правите за ДПС през годините. Задължени сме ви, обичаме ви. Пожелавам на изборите спокойствие, увереност, единство, защото това е гаранция за всичко, което мечтаете да се случи чрез политиката. Всичко хубаво и пожелавам още веднъж. Чухме нашите гости, също така нашия кандидат в лицето на господин Исмет Идрис. Някой има ли някакъв въпрос? Време е да дам микрофона на някой от тези, които присъстват. Или? Нямате въпроси? Не искате да се изказвате? Добре, давам думата на... Казъм Кчукаса. Добро е на всички. Добре дошли в залата. Значи искам да попитам, едно време имахме в село Ябланово пожарна. Къде остана тая пожарна и къде изчезна? И втория въпрос ми е, задължително трябва да има тук дежурен лекар. Не виждам никой. Като някой се разболее, ще умре човека и няма, ни нека няма и дежурен лекар. Какво трябва да се направи? Трябва да се търси господина другия. Какво трябва да направим по въпроса? Един ми въпроса. Благодаря. Във връзка с зададения въпрос, нали, одеве отговорихме, че ще работим, ще намерим втори лекар, който да обслужва района, защото господин Димитров наистина е много зает, района е много голям и аз вярвам, че тук наистина втори лекар ще се намери, защото наистина има потенциал, има население. Така че никой лекар няма да откаже да дойде да работи тук.
А във връзка с пожарната ще дам на господин Мустафов. Аз, доколкото знам, по време на управлението на ДПС Емел Етем беше министър. Тогава се направи пожарната тук. А кога се закри, това не мога да кажа. Други въпроси имате ли? Ако нямате други въпроси, отвънка сме ми приготвили почерпка. Заповядайте да вкусите от нашите сладки, пресни, сочни и благодарим за присъствието тази вечер. Благодарим още веднъж. Купуването и продаването на гласове е престъпление.